Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Стилтове и днес снимаме на Skyblock. Обещах ви, че ще снимам на всички, но съвсем всички ларпове. Това е LARP Skyblock, снимах на LARP Skywars и на LARP Creative, но LARP Survival ще се е бъгнал. И не знам просто добре. Чакаме дърветата да израснат от доста време, но това ще е къс клип. Така. Тук може да не снимаме. Защото не е толкова интересно, колкото си мислите. Просто е покажам ларповете така и... Това е добре според мен, но както и да е. Може би според вас пък не е добре. Ето. Такива айтеми имам. Тук съм съдяла. Защо изобщо съм съдяла? Там отсрещам има някой, там има някой. Ама не ме интересува. Ако искате да видите екшън, гледайте това. Мяу, мяу. Има някакъв креативен не го знам какъв е там, не го познавам. Мисля да е това за клипа. Този клип ще е много къде, защото на Skywars ми е скучно. На Skyblock беше малко, на Skywars е много интересно. И аз бях Стилтове и довиждане.